Facility Management е нещо много повече от просто почистване и плащане на сметките. Това е грижа, каквато се полага като за всеки един дом. Работим не само върху видимото, но изключително много и върху усещането, което носи сградата. Постарали сме се да подсигурим всичко свързано с спокойствието и комфорта на живущите. От живата охрана, контрола на достъп, вентилация, ароматизация на сутерените, озвучаване на общите части. Вложени са изключително висококачествени материали, прецизна работа и перфектна поддръжка, което съвсем логично доведе до наградата за сграда на годината на 2020 година. Моята цел е живущите в Marvel House да се чувстват щастливи. За мен е изключително важна ежедневната комуникация с тях. Усмивката, позитивното отношение, желанието и готовността да помогнеш с каквото можеш. Тук става въпрос за доверие, за това, че съм част от семействата на тези хора и за това, че съм част от семейството на Marvel House и голямото семейство на City Home.